Една година. 40 000 човека отделили част от времето си за нас. Стотици снимки, качени на стената ни. Конкурс. Ние сме първата страница с името Аз Тийнейджера. Всичко това е за вас. Вижте сами. Здравейте! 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 Искам да ви пожелая все така да сте забавна страница и да забавлявате българските тинейджери. Пожелавам на всички дни да сте живи и здрави. Успех за напред! Продължавайте да правите това, което правите. Страницата ви е уникална. Уникална! Много ми харесва. Аз Тийнейджера е най-яката страница. Вие качвате най-забавните снимки. Исках да направя това видео, за да ви покажа колко харесвам вашата страница. Днес бях много разстроена. Влязох в страницата ви и просто толкова се разсмях, че всичко ми мина. Вашата страница направи Фейсбук много по-различен. Тийнейджер е най-яката страница в целия Фейсбук. Страничка е страхотна. Това е Розиден. Както посещавам страницата ви, постоянно съм фейк. Вие имате 38 000 лайка, което не е просто число. Това са хора, това съм аз, това е сетката от горния етаж, това е сетката от долния етаж, това е моята копка. Благодаря ви, че във всяка една ваша снимка вие описвате мен, мои приятели или мои близки. Страницата ви е много яка, заредена с добро настроение. Ми е любимата страница. Мисля, че съм харесал почти всички ваши постове. Просто картинки съм си сейвнал. Най-любимата страница на света. Всеки ден публикувате прекрасни неща. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday